Да. О! Last push. Ако не паднем, а? Around top. Айде. Къде е? Какво има там? Не, там е Белведерето е там, защото има план виж, заслужава. Белведерето. Има ми интересно ли? Да. Ле, айде сега да го видя. Той е тук? Да, отиваме. Айде. Merci. I'll do. Don't worry. Ooh. Къде почнахме? Не. Ей, там гората. Тати. Ще така може да направиш.